помощта на необезпечен бизнес овърдрафт от ОББ. Дай Боже така да в Шампионска лига по-добър отбор, така, ако мога да кажа, по-добър жребий. Късмет при жребия и да имаме някакви шансове. Иначе така мога да го заявя, че с отбори като Арсенал, Ливърпул, там Барселона, трудно може още да се мерим с тях. Видяхме преди две години колко е тежко. Вили, Вуцко, дава шанс на младите момчета сега на подготовките. Какво мислиш за тяхното израстване, така от тях? Мисля, че в Левски от 4-5 години са дава така шанс на младите момчета и те го оправдават. Сега вече той трябва да си прецени до каква степен са готови да играят в Левски. Това е негово решение. С помощта на необезпечен бизнес овърдрафт от ОББ.